Фермерите в Съединените щати използват повече генно модифицирани култури, като около 55% от обработваемата площ в страната са засети, засадени или замърсени с такива растения. Освен основните полски култури, като царевица, сой и памук, в тази статистика са включени рапица, картофи и ябълки. Преди години конвенционалните сортове царевица, соя и памук бяха изместени от генномодифицирани, а скоро след това ги последваха рапицата и захарното свекло, припомня докладът на Министерството на земеделието. През последната година модификациите се разпространяват и при люцерната, картофите, тиквите, ябълките и папаята, като най-честите характеристики са толерантност към хербициди и устойчивост към насекоми. За разлика от тези култури, пшеница, ориз, сечемик, овес, сурго, фъстъци, слънчоглед, лен, фасул, захарна тръстика, зеленчуци и повечето плодове и ядки се отглеждат предимно с помощта на конвенционален посевен и посадъчен материал. Продажбите на геномодифицирани семена се доминират от малък брой компании, като разработките на тези разновидности бяха подпомогнати от законодателството и съдебни решения, позволяващи на компаниите да патентоват своята технология. Преди 1970 година по-голямата част от отглеждането на културите, с изключение на хибридната царевица, се извършваше в обществения сектор. В тези години частните компании за семена са се занимавали предимно с размножаване и разпространение на основни сортове, предоставени от публични институции, се казва още в доклада. Според данните на ведомството, тази година биотехнологични сортове са били засети върху 93% от площите с царевица, 97% от нивите с соя и 95% от земите с памук.